Добре, сега да намерим рецептата. Похвайте ли? Ето! Напълнете листа и го как се правят кофрети. Добре, давай, как се правят кофрети? Добре. Трябва да започна от... Значи по-кават... Добре казва, че може, че първата съставка е растително или краве масло. Така пише в първата рецепта. Това ли? Да. А колко е? Не пишат колко килограм. Трябва, аз откъде да знам. Ето рецепта за обикновени. Добре, и какво пише? Пише първо. Трябва ни 200 грама брашно, едно яйце, Така. една чайна чаша прясно мляко, 3 супени лъжици разтопено краве мляко, масло или Добре. маргарин. Ще използваме краве масло. Ще използваме маргарин. Това е олио. Една чайна лъжичка бакпулвер и щипка сол. Давай сега 4 рецепти така. Добре, жълтък на яйцето се разбива в млякото и се налива в брашното. Какво пише тук? Предварително през цято в бакпулвера и солта. Добавя се разтопено масло и сместа се разбива на гладко тесто, което се поставя над престои около 1 час. Добре. Белтъкът на яйцето се разбива на гъст сняг и се добавя внимателно към места непосредствено преди употреба. Добре. Гофредникът се намазва с растително масло и се загрява. Тестото се налива на малки порции в формичките и готовите се пекат 4 или 6 минути. Докато се изчервят. И това е. Това пише. Това, което пише. Днес нещата ни, които ни трябват е мляко, яйце, една чайна чаша прясно мляко. Чакай, имаме ли чайна чаша? Тоест чайна... Да. Имаме ли чаша за чай? Къде? Чайна чаша. Мамо е 200 мл. 200 мл. Как да ги измениш тези 200 мл? Какво? Сега ще ти покажа. Добре. Голям те. Не ме гледай. Значи казвай ми рецептата каква е. Аз вече ти казах. Аз как да я запомня? Ти запомни ли? 200 грама брашно, едно яйце, една чайна чаша прясно мляко, Сега ще сложиме 200 грама мляко.
Значи как се това е- мери млякото? Мерителна чаша имаме. 200 мл. Ето ги. Сега сложим 200 мл. Ако, нали така? Добре. Една чайна чаша, 200 мл. Още малко, още малко, още малко, още. Да, Ето, перфектно. перфектно. Сега трябва да Слагаме. сложим 200 мл са, колко са? една 200. чайна чаша прясно мляко. Така, ето ги. Сега, какво имаме още да слагаме? 3 супени лъжици разтопено краве масло. Чакай сега, така ли е? Жълтъка и яйцето се разбива с Ето. млякото. Чакай. С млякото и се налива в брашното. Чакай, ти къде тръгна сега? Аз ти казах в началото, че се започва с брашното. Де? Каква е логиката? Аз просто казвам... А чакай, защо тук е там? Това бълтък там. Жълтъка го сложихме тук, нали така пише? Да. Жълтъка на яйцето се разбива с млякото. А чакай, как може след това се извади? И мама владее тайни малко. Добре, това е един мит за теб. Кое е мит, бе, мамо? Бе, аз всякакви тайни знам. Добре. Това ме изненада. Това верно се разбива на пияно, бе, мамо. Да, така казва в рецептата. Казва, че белтъкът на яйцето се разбива на гъс сняг. Не белтъка, виж, тук е жълтъка. Жълтъка с млякото и стана на... Верно стана на пияно. Нали пак се използва, нали? Да. Значи аз ще се заема с белтъка. Значи ти не бързай белтъка, защото нали тук трябва да седи 1 час. Така, значи, ето разбиваме го. И колко брашно? Какво беше следващото по рецепта? 200 грама брашно. Слагаме 200 грама брашно. Че ти знае ли колко са тези? Минали имаме кантарче. Не сега. 200 грама ли пише? Не. Още малко. А по рецепта колко е? 200. Добре. Още малко. Само още 5 грама. Още един. Още малко. Още малко. Още малко. Цепим мрака, ето. Готово. 200. Юху! Точно! Така, после, какво пише в рецептата? Значи, другите две неща ни са една чайна лъжица пак пулвер и щипка сол. Добре, сега ще сложим щипка сол. А това с бак пулвер, кога трябва да го сложим този бак пулвер? Не, тук пише, че жълтък на яйце се разбива с млякото и се налива в брашното. Така, това го свършихме. Предварително пресято с бак пулвера и солта. Що не каза, бе? Трябваше бак пулвера да го сложим с брашното. Искам просто да ти чакам. Да, бе, ма. Виж, аз сложих брашното, умотам го. Каквото може да стане, нали? Да се надявам, че ще стане. Ето, бак пулвера го слагаме. И казва, че и трябва ни една щипка сол. После я чети внимателно, ние да не пропуснем пак нещо. После И солта. и сута. Добре. Сложи ли я? Само Щипка сол. щипка. После Добавя се разтопено масло колко? и се смесва. Колко е разтопеното масло? Не пише колко е. И горе пише де. 3 супени лъжици разтопено краве масло.
нямаме тъй като супена лъжица. Не ми се занимава да го разтопявам, така че сложим 3 супени лъжици. Олю, същата работа е. Сигурно ли си ще станат такива, които са в рецептата? Ще поема цялата отговорност. Добре. Сложихме 3 супени лъжици. После, какво пише в рецептата? Сместа се разбива на гладко тесто, което се оставя да се престои около 1 час. Добре, сега няма да го чакаме час, но ще го изчакаме малко само. Ето го гладкото тесто. То през това аз ще покажа какво има, как иля къщата ни. Добре, нали? Кой бе, мамо, бе? На никой нищо няма да показваш, моля ти се. Но ние правим по-си кулинарно видео. И на кой ще го даваш това видео? На кой ще го показваш? На всички? Не. Добре, само на тате. Обещавам ти, няма да дам на друг. Аз ти правя тук изненада и ти сега че ми дъниш положение. Добре, само на тате ще го покажа. Трябва да покажа на тате какъв. Значи, тате, ние ще използваме този нов мъничък гофредник, който си е доста хубав. Ами другото, тук имало и снежинка, просто мама избра еленче, нали? Да. И може да ти харесат. Сега папа видеото с готвенето. Не знам как ще го разбия на късния. Може би просто трябва... Я да питам. Имаш 1 час да го дюкаш. Не започва да става тихо. Без това време, като шейкам това нещо, ще видим какво мама прави. Пуска сушилнята. Окей. И колко е готино тесто от тате, ще си хареса. Така пише в рецептата. Сега колко време остава? От тебе зависи. Джуркаш ли? Ето виж. Ето аз сега гъста пяна ли? Така и ли да? Ау! Може би ще